YouTube, аз съм 0,60 сме Дарбой. Днес снимам на мота, ще качваме Еверест. Втори епизод и в моя канал и в него. Накъде? Йоа. Айде да слезем от тук и те. Да, ремонтир няма спирачки. Оп! Стой далеч от мене, защото малко ми лагва. И ако направя някаква глупост. Сега не пивам копчета, това само си кара. Опс. Айде, за теб съм. Чакай. Да е собрата. Как ми се бъгваш? Не пока как се бъгваш игра ти. Сега се оправи. Започваме да го катерим. Следвай му. Сега не мога да изкачиме това. А що го изкачих, бе? Натисни Shift, ако не можеш. Знам. И дрифта. Аз имам на кормил. Ще седя на кормилото, да мога да се ориентирам по-добре. Що? На кормилото. Ами да видим камиона къде пада. На кормилото е по-объркващо. Не е вярно. Ние с това темпо скоро няма качиме. Ще го качам, ще го качам. Почнахме. О, майко! Ремаскето ми поднася. Не ми карай след мене. Еми точно за тебе съм. Как ти поднася? Еми не знам, завих леко към скалата и нещо ми се на задните гуми не ми стъковах и... Чакай сега, нали знаеш, сега ще завиваме. Не знам, или сега ми бъгне. Вчера как само ми бъгваше тук, не знам що. Оп. Аз това завой не знам как ще го взема. Взели го. Да. О, добре, взех го. Айде. Нима по тебе. Не да потам. И да пада, после ще се спална и там горе, но. Не! Какво стана, бе? И на тебе ли? Да. Значи... Падна ли? Само ремаркето. Ами там се закачим нови, чули? Там е бъгаво. Вау. Ама дай да оград, защото ако тръгна да пада поне да... Оп. Аз след като си спалвам, но. Бе, дай! Или как ти минах? Аре в горичката искаш ли? Аз вече си спалнах. Аз в горичката ще си спам, ай чакам те там, чуля. Ами и той на мен им се обърна. Продължаваш само направо, не се качваш нагоре. И тук намалиш, защото... Карам на кормилото, те ще ми по-хубаво сигурно. Карай на кормилото. Да те чакам ли? Не, аз ще настигна. Леко тук. Ооо! Казах ти. Аз съм цъкнал шифта. Дрифт! Сега ще паднеш, нали? Няма падна, спокойно. Добре. Падна ли? Не, обърнах се. И аз се обърнах. Аз съм си го направил год това. Че някъде по-широко е тук, но аз няма къде да спална маркето. Аз след там учебно си го спалнам. Аз съм при къщата. Да. Еми, смисъл става най-широко. Майко, това как ми... Така ти... Дън, готово. Ще ме изчакаш, ще мине. Чакай ще се отдръпнем да не бъгнем ремаркет. Защото някакси как се спанува. Аз съм пръв. Добре, разбрах. Сега малко, защото не мога. Аз ще изчакаме тук те. Трудно. Вижте ми джантите, ама отзад не знам как да го направя. Ай, дай. Тръгваме. Оп. Три. Как ти? Омага, много бавно върви камиона ми. Цъкни леко шифти, ще се забързам. Ама леко. Омага, някой как скокна. Да виж ма се бори. Оф, пак ми поднасят това е маркето ти скъде, бе. Мене що не, бе? Събори ли та? Не. Какво става, бе? Айде. Само мен ли има мъгла? На тебе има ли те? Има. Аз почти нищо не виждам. Аз се я махна после. Сега тук ми
О, внимай, тук е рясък зъба. Знам. Вземи го от пола отвътре. Наясно съм с това. Защото е тук ти долу падаш, да знаеш, ако не го вземеш. Добре, сега съм го взел. Взех го. Ай. После сопилчета ще го слизаме. Добре, тук вече не е обаче. Обаче е тесно. Цекни шифта. Да, аз сега за малко ще да падна. Ме съм с шифт са. Той и аз. Маркето ми как се друса само. Вътре си много хора. Линк към неговия канал ще има в моя клип. Може малко да... Моля? Ома горе маркето се откаче, нали? Моето ли? Да. Тук ми е. Нещо сървъра лагна. Омага. Аз съм... Дай с shift, ама там леко, защото е звой. Ако гледате моя клип, как се буква. Оха. Иди, ремаркето ти изчезна. Не, тук си е. На мен нека ми покажа, че ти е по-назад от тебе. Обаче пак си кара по тебе. А искаш да видим от тук и те, а? Искаш ли? Мъгъле! Аз ще мина отгоре. Ти? Там къде предполагам, че мога да изкача. Тук ли? Не знам. Хубаво, ще минем от този другия. Ти с ремарке ли се? Да. Окей, не. Не знам сървъра лагва. От моят клип трябва да виж как се катери ремаркето. Айде. Не! Добре, аз се спасих. Да чакам ли? Чакай, аз не паднах. Аз съм долу. Добре. Не съм долу. Катеря го. Спок, идвам. Ди... Как съм спрял точно? С шифта съм. Лип. Смет. Близко съм до тебе. Стой там. Чуля. Някой идва с кола. Аз съм... не съм ти аз. То къде преди малко... Спок, той е долу. Аз мислях, че ще падам повече от тебе, тук се оказва. Не. Идвам. Не! Падна ли? Не, камион ми дава назад. В смисъл, аз опивам копчета, съм си дал. То палгати на кола тук. Идвам, назовая съм. Ремарке, откъде си спаваш? Няма си спавам. Идвам. Ди, гати. Аз съм първи, се разменим по някакъв начин. Леко, защото аз съм бъчна завода. Леко, защото аз съм точно завода. Чай сега се разменим. Не по ремаркето. Ремаркето предполагам, че ти е долу някъде. Дай карай, защото на тебе ти е лесно. Това завой не знам как ще го взема. Shift. Добре, взех го. Дена тук шифтчи, аз съм тук завоя, тук вече колкото шифт искаш. Спирачки. Що? Има завой, ще паднеш, няма градка, да знаеш. Добре. Не знам, аз обаче точно по пътя не минам, защото иначе няма мога да взема завоите. Браво, бе. Малко почивка, Що? Дай, бе, какви почивки ще правя, бе. Ремаркето ми... целият камион ми поднася къде има ремаркето. Така че... Почивка малко, изморих се. Бегай! Омага! Не, той ще му се бори. Газ! Тия са двама даже. Това си ти добре. То къде се катери? Горе има две коли. Гъдо, само съм фелнал един път.
Само да долу ми се бъгна ремаркето в началото. Не. То се качи при мен. Убие го, бе. Убие. Аз го съборих. Май. Вратата ти. Да ударя ли в ремаркето? Не мога да ударя. То се качи при мене. Той ще слезне спокойно. Това е руснак ли, бе? Аз подгледам в чата тук. Не! Обърнах се! Спасих те. Омага! И... Не! О, добре. Бързо е! То си идва да ми вземе камиона. О, ладно. О, мерси. Ох, как ме спаси. Ще го слизаме ли? О, Да. 6 ми пада. Аз съм на 7. И аз да. Аз взимам едно опелче. Аз ще го слизам пак с камион. Не!